Ето, нашата система е напълно завършена. GPS-а ни е на климатика по традиция. OSD-то. Жълтото кабелче отива в камерата. Бялото кабелче отива в наземната ни станция. С него симулираме връзката, радиовръзката между OSD-то и наземната станция. Ето тук са координатите ни, които се намираме в момента. Информацията на монитора. Серийния порт кабела. Тръгваме и отиваме в лаптопа, който благодарение на колегата Матеев в момента използваме. Виждате ли малкото червено кръщче? Това е моя блок. Намира се в град Русе. Можем да го завъртим. Я увеличим още малко тели. Опитвам. Сега ще увеличим още малко. Вижда се точно входа, включително след малко ще видите и колата ми, която стои пред блока от доста време. Ето това е моя блок. Технически затруднение. Я намалявай да стигнем до Руса. Човек, ако знаех как ще сях. Тук може да видим трасето, което сме изминали с антената. През последните няколко минути, разхождайки се на самата. Това е записано в логера на самия GPS. Намалявай да стигнем до Руса. Как? Еми, по-обратно. Добре. Ще опитам. Добре, не е така. Може да представя. Чека, ако имах мишка, ме са... Ще... Уау! Добре, Руси. Вижда ли са Руси? Да. Това е река Дунав. Така. Ето на къде се намираме. Това е малко на гора да се вижда, че пише Руси. Къде е Руси? Къде е? Покажи го с пръста. Колесо.